И здравейте, аз съм Малчо, а.к.а. Марто и днес сме в Knife PvP. Това е Residence PvP сервер и сега ще направя ревю на него. Също така ще имам и поредица в него, ще качвам доста често тук. Развих се малко, но не съм играл, честно казано, толкова много. Тук играя с мои приятели, но тях в момента ги няма. Това е спауна. Във всяка една кула има Enchanting Table от 1 до 14, на другата е 1 до 6 и така до 30. Тук има PvP дупка. От тук може да излезнете от спауна и да ходите да се развивате. Дупката е доста добре направена и като цяло целият спаун. Тук все още не сме в PvP зона, но долу като скочим е PvP зона. Да идем на Warp Shop. Има най-важните айтеми. Боята не е чак толкова важна, но сметнали се за добре, че трябва да я има. Цените са доста ефтини и като цяло сервера е доста добър. На следващия Warp Enchant ви го показах. Warp Event 1, 2, 3, 4 не мисля, че са толкова важни. Ще идем на XP. Тук падат мобовете и вие си ги биете. Не мисля, че е много добре направено, защото като дойдат мобовете, като ги ударите и ги кнокбаквате, те се връщат. Тук има да си купувате нещо. Iron Sword. Добре, така. Да преминем към следващия Warp. Тук биете животни, нали, си събирате храна. Ето това представлява Warpwood. Имате да се хелнете и да селвате неща, които взимате от мобовете. Следващия Warp Gyro. Това е затвора. Ето килиите. Не мисля, че е чак толкова важно, но както и да е. Следващия Warp Jump. Това е джъмпа. Както винаги на втори блок фейлнах. Както и да е. Warp Residence. Warp Residence и Warp Rules са на едно. Тук са правилата. Тук е, нали, командите за резиденция. Да, честове. Warp Shop ви го показах.
Еми, тогава да ви покажа и местото, на което живея. Не съм се развивал чак толкова много. Това е чест рума. Това е отвънка. Не сме работили много по местото. Тук имахме крави. Тук живее едно момче, с което играя. Ето там по-надолу имаме село. Имахме и вилиджери, но админите ги отрепаха. Както и кравите. Тук си бехме затворили овце. Ето го и селото. Ние го поправихме малко. Ето тук имахме вилиджери. Но ги отрепаха. Сърцето е мъничко. И така. Ами, това беше първи епизод. Доста кратък. Но сега няма какво да ви покажа, няма какво да правим. Но от следващия епизод ви обещавам, че ще е по-дълъг. Също така ще ви помоля да се абонирате за мен, тъй като това е моя първи клип и няма много сабскрайбъри. Ето това е местенцето. Не мисля, че го е довършил. Тук има някакви импровизирани стълби към хълмчето отгоре. И уид ферма. И не само уид. И това беше от мен. Също така, ако искате, може да харесате Facebook страницата ми, ще има долу в описанието. И до скоро. Очаквайте в най-скоро време втори епизод.